Двете симфония Фре минор и Сновия свят от Антонин Дворжак чухте в интерпретацията на диригента Рафаел Кубелик и чешкия филхармоничен оркестър. Документален запис от 1948 година. Следващият запис ще ни върне към 1945 година. На 13 декември в Прага е изпълнена Деветата симфония Дмитрий Шостакович. Няколко седмици след премиерата и в Съветския съюз. Това е и първата световна звукозаписна регистрация на симфонията, безпощадна сатира на сталинския режим. Чешки... You can reach me by care.